Господин Балански, всичко добро? До нови срещи! Успех на всички участници. Внимавайте много случайни дупки. Не се отпускайте, даже където се струва, че е хубав пътя. Отваряйте с очите, но не ги отваряйте. Има за всички, нали? Благодаря, Митко. Ето ги оставам, нека се чуят. Добре. Ще правим така камера. Да. Лазар додаха. Гурма тук, какво направим? Кой ми пола километрите? Полио Рео Гиро ехи сега. Като километри не... Оти бред! Оти бред! Цяла България! Цяла България! Аз правил! Вито сме вдока, няма да ви говоря за Маджаро, нищо да видите какво прекуваме, България. За бързаците, тези, които ще бързат напред и които карат с голяма скорост. Ако пристигнат преди колата, преди контролата, взимат си касови бележки и продължават напред. Когато пристигнат тук, пак преди колата, отзад има едно заведение, Григана му казваме, касова бележка и се отива в хотела или от дома си. От 17 часа. От 17 часа ще бъде събирането горе на Афродита, където ще има награждаване, раздаване на медали, нали, Лазаре? Може да се медали. Добре, какво ли ще има награждаване? На Афродита. Там ще ви съберем на хубава раздумка. Сега, за пътя ви искам да ви кажа няколко думи. От тук през селата, внимавайте много в дясно, където има шахти. Карайте поне на метър отляво от пътя. Има ли кучета? От селата? Не. Кучета няма. Кучета няма никъде. Прогледали сме го пътя и кучета няма. За някой заблудено може да изскочи от някъде, ама пък... Значи, като тръгнем след Хасково, Снежовник нататъка, на влизане в селата няма толкова дупки, няма толкова язви, но на излизане внимавайте, защото има спускане и в спусканите някой да не прави после гума. Значи, карайте по-внимателно, не бързайте, защото знаете какви са нашите пътища все пак, нали? В момента още нещо друго да имам да кажа, че аз съм смесих малко. За тези, които закъснят след 17 часа, защото ние ще почнем горе да правим награждаване, раздумката, която ще бъде горе. Тези, които пак пристигнат след контролата в 17, нагригана една каса оберещица отзад на заведението и после ще я предостави за довършен бревет. Моля? Сега ще минем оттам. Сега ще минем оттам. Извинявам се, Янко Янков е съдията с вас. Едва там е съдийската кола. Да. Екаре, поглеждайте се за тази кола. Там сминава тук.
Финала, който ние пристигаме по-рано тук с колата, който минава тук ще бъде заведен до 17 часа. След 17 часа касова бележка, за да не губим времето. Ако не му се взима, значи в крайен случай, ако лобли касова бележка да се дава. Добре, ако дойдете на Афродита, Ако искате на Афродита, може. той на 5 км. Добре, да вече там, да не става Не може и да не мине. Значи на Афродита може да касва бележка, така ли? Колко е часа? 1 час, извинявам се да ми кажете, че 7:20. 7:17. 7:20, пишем 7:20 на... Добре, 7:20. Къде е пиштофа? Лазаре, къде е пиштофа? Лазаре, къде е? Кармелото къде е? Ами, приятно каране на всички. Се виждаме по пътя. Снимателската. Колко? 60 човека стане? Айде, ще се поема по пътя. Айде, чао. Чао, чао. Давай, искам да излезем пред другите. Да.
това пресичане на магистралата имате. Внимавайте там. Имате пресичане на Е85, внимателно там. Наляво. Тук вляво. Идваме! Контрола, тук. Тук никой да не бърза, контрола. А? Не сте заверени? Не. Я си погледни картона. Бай, Колю, да не е напред. Аз не мога да пусна. Не, да пусна. Там не е. Брато, здравей! Калимера! Заповядай! Пуй си репите, някара. Браво, някара. Бай музитора. Ейте, браво. Паркирай и заповядай. Там? Няма проблем. Тук. Да, тук е подкрепителният пункт, хайде. Сега сме последни, няма Здравейте, момчета насам. Здравейте. Има още. Заповядай. Защо си без каска, бе, момче? Да, ще пише сега да посрещна останалите. На Афродита, да. Там се събираме на раздумка, седи си поговорим. Айде лек път! Айде, повече да не бъркаме. И внимавайте, защото като сте група някой да не влезне в дупка.
продавците там подпечаташ. Да. Или касова бележка. Контролът тук. Лазаре, що ги подвеждаш? Здравейте! Добре, фотосесия! Хайде, момчета, не стана до Маджарова. Хайде, докторе! Супер си! Не си последен, само първи! Ей! Последните станаха първи, видяхте ли сега? Да. Тук, момчета, насам. Да. А най-добрите на Павло ви очакват. Тони, колко точки ти сложим, че не си взел каската? 5 наказателно, добре. Лек път. Лек път. Ето ви табелата. Център за лишояди. Ами не, тук като ходиш на скорост, така вървят нещата. Здравей! Не. Хайде, момчета и момичета, добре дошли? О, добре заварили. Център Маджарово. Гледам, аз ще давате и стаи. Да. Може да поспим 2-3 часа. Моите момчета. Ай, къде са, правят си снимки. Наляво. Мариета, да. Мариета. Най-много. Лазар зад нас ли? Лазар, какво правиш тук, бе, айде, готово. Лек път и не остана. Да. После горе ме тръгвате за Бориславци белата.
Правиш си за удоволствие, не за друго. Бавно, бавно, бавно. Айде! Успех на всички! Последните ще станат бъде за това. Къде пилите? Чакай, стой, стой, стой. Как сте група? Добре. Патрон, патрон! О, кой води от среща? Доктор Златев, как сте? Децата додаха ли? Да, да. Всичко наред. Супер! И то в редовното време. Да, има 10 минути още. Даже 10 минути. Иди напред, ако друга колко. Къде е другия, бе? Кой набор си е? 0-0. 2-0-0. Има ли сега минули? Кой набор, бе? Айде! Браво! Бе, мръзе, няма мръзе, бе! Айде! Да не се замързи само който съм го приготвил. И пакет е малко по-специален. Защо?
защото е за един състезател от нашия клуб, който положи много усилия тази година. И има едно хубаво постижение от края, 200 км, което е първо за областта тук. И едно трето място на отборно класиране бягане по часовник. Бяха... Тук в Димитровград. Беше сборен отбор и при този сборен отбор те успяха да вземат трето място от колко? 4 отбора ли бяха? Така че едно... Айде ти да си го покажеш. Благодаря. Айде някой да ме фотографира. Чак си го е написал. Да, с надписа. Благодаря много. Супер е. Ти ме изненадал.